майка си, ай, бака тебе! Катеш, а? Катеш! Ajde, давай, Мечо! Гледай, гледай, какво става тук, а? Дай да се измори хубаво да еба неговата майка да еба. Ей, бахо, майката много дърпа, ей. Ага. Мечо! Ареа! Йо, хей! Браво, Мечо, виж как набираш ти? Набира. Ива, неговата майка, аз се случи. Дали снима нещо, Иване? Спирай го.